Така, значи е това е Берковица. Това са оградите на последните къщи. Е, тук има малко асфалт и се влиза вече на тази първата улица, по-голямата. И от тук се фаща. Трасето е насам. Ето го. И това би трябвало да излезе чак горе на върха. Не би трябвало, а там излиза. Минава покрай хижи, покрай всичко. Айде да видим сега. Става твърда гума. Тук не мога да рискуваме да караме с меки гуми. Сега ще подскача. Трипа.
направихме дясно. Аз го усетих само като... Да. Тук може ли да се мине? По-добре да не пробвам. Трябва да се пести гориво вече. Гориво трябва да се пести. Thank you.
на къде сме, че тук един път се забутах на там и си еба мамата на там. Да. Право напред, може би малко десно, тук съм се отклонил. Не, не, това е тук. Бърза снимка за групата. Групата на Шаро.
20 минути и си тук от Берковица. Веднага си.
тия колки, бе. Да не влезна от Сърбия да го е. Къде се намираме? Тук нещо се разклониха нещата. Само да поясна, че съм карал по границата. Ето, България, Сърбия. Аз след по този път дойдех и ето тук се отклоних. Така, значи до сега сме карали по границата. А сега ние трябва продължим да караме по границата, тече ли? Да. Тук е грешно къде съм фанал. Ясно. Там има някакви пътища, но ние сме натам. Ливател. Това не е добре.
гледай само на не са от вълци.
грешно. Трябва да се връщаме. Нагоре и надесно. Не, истина. То ние е нормално. Мани ми това Сръбска гора, къде е кръша. Ого, ще го поставят. Тук е тегава работа. Няма стена тук, никакви рискове. Не, че е невъзможно, да, точно са, няма да го пробвам. Тия твърди гуми. Няма шанс. Няма шанс тук да се качвам.
залива. Едуаров, лошо. Пасти здраве. Почвам да се вкарам на ендуро. Хард, който не ми се хареса.
какъв е този път, къде дава е там, бе? Метра. Thank you.
Ето, няма паднали дървета. Ето.
Е, ба, не писа, бе. По инерции, защото пестим е горивце.
че е ба.
Рипай ти, бе. Така. Само че сега холм. 1 час и 5 минути. Абе, тия часа дойде. Значи, некъде тук трябва да завия. Некъде трябва да завия, къде горно. Долно, какво е това нещо, не мога разбира. Монтана, мама утре мина през Монтана. Покрай язовира. Да. Да, ама сега няма къде да го сложа. Къде да го сложа? Няма. Така ще бъде, някак си. И от време на време ще го вадя да гледам. Няма друг начин.